Спали раницата. Така започва поредното видео с насилие над дете. Този път главен герой е друго непълнолетно момче. Кадрите бяха изпратени до редакцията на News24 от наш читател. По информация на нашия читател, действието се развива в село Ботан. От кадрите се вижда серия от шамари и удари от непълнолетния смелчага срещу безпомощното момче. По средата на кадрите следват жестоки ритници, а момчето се опитва да се предпази с ръце. Следват 1, 2, 3, 4 шамара, след това 5 ритника. След 2 секунди почивка от страна на бияча, момчето, което е жертва на побоя и гаврата, стои без да мърда на едно място, а след това отново започва да бие и унижава момчето. News 24 следи темата. Очаквайте